Значи те са три. Този, който е вътре в антрето, е от Свако. От Свако Иван. Той пък колко цвят има. И не знам кога да го изкараме навънка. Бабниче, ти ли си, бе? Днеска ден за репортажи. Бабниче, да, хвалила се една копейца да ги снесе. Много цвят, много нещо. И понеже за първа година той беше малко залинял такъв, сменихме му с дървена от бури. Много цвят, много цвят. И му подновихме почвата, а то си е третия. И той колко много лимони има. Той е малкия пък. Той пък в една пластмасова има и не 6 ми има. Да, той какво беше, бе? Цикъс. Да. Абе, дано да... Те тук са стария лимон от Свако, пък има и той лимонче. Много цвят. Айде, не го пали толкова много. Дано. Да. Защото вика кога зря толкова бързо.